И така, гледате дискусионно студио на телевизия Скат. Аз съм Стоян Иванов. В студиото е господин Георги Самандов. Нали така беше ударението? Точно така. И все още е. Да, добре. Еми, да питам, защото обикновено наричам Самандов. Надявам се, не ми се заради тия, няма да искате да ви купувам като кръстник някакви там ризи костюми. Георги Самандов, бивш заместник министър на енергетиката. Сега, докато текат политическите драми, в момента и започнаха да се чуват за някакви арести в митниците, ще видим какво ще излезе от цялата тази работа. Ние с вас да си поговорим за какво? За джоба на гражданите. Хайде да започнем с това. Бавно, неусетно и полека приближава срока, в който трябва да започне либерализация на електроенергийния пазар и за битовите потребители, така да го кажем. А какво ще стане след това, от кога, на какви стъпки и колко да очакваме да не се вдигнат сметките? Защото те няма да паднат, нали? Въпреки приказките на времето. Как като се либерализира, всичко щяло да поевти. Не, видяхме, че... Е, тя на времето основната теза беше, че като се пусне конкуренцията, по този начин сметките ще се намалят. Обаче се оказа, че те в момента битовите потребители ще излезнат на свободен пазар, но няма да има конкуренция. Какво имам предвид? Че единствени възможни доставчици за битовите потребители от 1 юли ще бъдат отново трите ЕРП-та, тъй като само те притежават към този момент лицензии за крайни снабдители, за търговци, които могат да продават на битови потребители, а всички останали участници на пазара, въпреки че закона го позволява, не могат да се регистрират поради проста причина, че КЕВР не е разработил процедура. И така че от 1 юли аз не го наричам либерализация, просто го наричам феодализация. Битовите потребители просто ще преминат, виртуално на свободен пазар, но доставчиците им ще бъдат едни и същи. Как се предвижда да се случи това? От 1 юли тази година ще започне така наречената феодализация, която за година и половина до 26-та година ще бъде покривана или смекчавана от Фонд сигурност за на енергийната система, който ще покрива разликата между свободния пазар и нормативно определената цена от Министерски съвет. Който обаче фонд се оказа малко нещо празен. Изпразнен. Ами всичките популисти го изпразниха. Това в число абсолютно всички партии, с изключение, искам тук да дебело да подчертая, че аз бях критикуван в 48-то Народно събрание като член на комисията за енергетика, по енергетика от политическа партия Български възход. Аз не подкрепих сегашния модел на компенсиране на така наречените високи цени на електрическа енергия, защото той беше един предизборен модел, който даваше компенсация на най-големите. И заради тази компенсация, която останалите политически сили, абсолютно всички, без изключение... Това сме го коментирали много. Коментирали сме го, да, но за това има дупка във фонда. И не само с вас, как компенсация получиха фирми заради високите цени на енергията, които всъщност печелят от високите цени на енергията, и ние компенсираме допълнително. Точно така. Така, добре. Допълнително беше източено, обаче, доколкото разбрах, финансовия министър Асен Василев някакви парици е цапцаросал оттам и сега го задължиха да върне 1 милиард. Това не мога да го твърдя дали е цапцаросал нещо, но... Е, смисъл, не ги е сложил джоба си, насочил ги е някъде друга. Но връщането... става пак през държавния бюджет, което дали ще ни ги сложат като такса задължение към обществото, защото казах, единия вариант е да ви вдигнем такса задължение към обществото. Тоест заплащаме повече. Точно така. Един квази данък да плащаме, или другия вариант е да ги вземем от бюджета. То е едно и също, защото и квази данъка го плащаме ние, и хазната е пълниме пак ние. Това, което аз обаче имам предложение и нито един от действащите политици в момента не иска да го подкрепи, е те, точно тези, които ги компенсирахме най-много, да речем, примерно Лукойл. Нали? Лукойл е враг номер едно. Хайде сега на него да му сложим такса задължение към обществото и на всеки произведен мегават час да пълни този фонд, защото фонда, т.е. държавата, беше солидарна, когато Лукойл и останалите големи компании бяха така наречени, в така нареченото затруднение. Хайде сега, държавата е затруднена. Нека, и това не е популистко, това може да се направи. Наистина може да се направи, може да се изиска разрешение от Европейската комисия и точно тези, които
на които беше помагано най-много, именно големите производители, които пренесаха инфлацията в магазините, сега да върнат този милиард в фонд сигурност на енергийната система, така че битовите потребители за следващата година и половина да могат да бъдат компенсирани от иначе изпразнения фонд. Иначе какво ще излезе? Че от нашите данъци се компенсираме сами. Нали така? Така, но да минем към чисто практическата страна на въпроса. 1 юли. Сега КЕВР трябва да определя пак някакви неща. По-скоро е Министерски съвет, не КЕВР. Вече го прехвърлиха в Министерски съвет, а ако Министерски съвет, който в момента не се знае дали ще има редовно правителство, тогава служебното по изказванията на водещи на лидерите на по-големите партии в страната, по изказванията и Министерски съвет, т.е. служебното правителство не може да взима такива важни решения. Така че има една вратичка в закона, която казва, че КЕВР също може служебно пак да определи цена, ако Министерски съвет не я определи. Така, и какво се очаква да се случи? Не искам да плаша хората и няма да ги плаша, защото цените няма да им се вдигнат драстично. Може би ако се повишава нещо, ще е в нормалните за всяка година, които сме свикнали, 2-3% като сметки за електрическа енергия. Но тук е важно какво прави Министерство на енергетиката и въобще какво прави изпълнителната власт като разяснителна кампания на това общество. Казва ли се, че как да потребява енергия? Какво ще се случи? Защото съгласете се с спането на КЕВР, който не позволява добрата конкуренция да дойде и тази конкуренция да ни понижи сметките от една страна и неразясняването от Министерски съвет на това какво предстои, хората реално ще бъдат безкрайно объркани, което ще даде възможност, казвам, че ще даде възможност, не казвам, че ще се случи, за спекулации. Спекулации от кой? От тези, които доставят електрическата енергия, а в случая това са трите електроразпределителни дружества. Вие казвате, че трите ЕРП-та остават с възможност, може би, в бъдеще, когато получат съответните, отговорят на съответните условия, да се появят и други играчи, търговци. Просто трябва да бъдат създадени условия, те не са създадени условията и това е умишлено. Само, че мрежата е една и съща и това създава условия за те наречените естествени монополисти. Сега, по същата тази мрежа, и аз нямам предвид само, т.е. мрежата за високо напрежение, мрежата ниско напрежение е тая, която стига до контактите на всеки един от нас. По същата тази мрежа, да кажем, че по нея могат да търгуват различни търговци. Макар, че тя не се ли води тая ниско напрежение към съответните там териториални ЕРП-та. Там как се урежат за... Това е разпределителна мрежа и преноса на електрическа енергия е нещо различно от търговията. Само, че да е също го плащаме. Мисля, представете си го като една тол система на магистрала. Същото е. Като ползваш магистралата, тя е на държавата в случая, плащаш тол система. Същото е и с мрежата. И вместо да е държавно, преди 20 години едни други големи евроатлантици решиха, че е по-добре тази държавна магистрала, имам преди електроразпределителните... електроразпределителната мрежа, да бъде приватизирана и да стане частна. Собствениците се изредиха неколкократно вече на електроразпределителните дружества. Искам да ви кажа, че от Балканския полуостров единствено само Македония е допуснала това нещо. Турция имаше в един момент за кратко, в който частна компания стопанисваше държавна критична инфраструктура, защото това е критична инфраструктура, но бързо си тръгнаха чехите от Турция. Така че двете неща са различни. Това е направено, но аз не случайно ви питам, защото те могат да не ми дигнат цената за електричеството, но ако ми дигнат цената за доставката, нали, грубо казано по тази... аз ще платя пак повече. Или иначе казано, хайде още да го упростим. Представяме се, че има някаква фирма, някой си дядо е Конти. Аз си поръчвам една стока, която струва примерно 100 лева и до сега дядо е Конти, нали, понеже е бил в конкуренция с други фирми, я доставя за 5 лева. Но понеже по някакъв начин е поутрепал малко конкуренцията или нещо друго се е получило,
вече ме доставя за 15 лева. Аз за същата стока преди плащах 105 лева, сега ще платя 115 лева. Никаква аналогия не правя с Български пощи, да не си помислите нещо. И с някакви министри. Това е хипотетичен пример. Хората не трябва да се притесняват за това нещо, защото в случая всичките тези бизнес планове се одобряват от Комисията за енергийно и водно регулиране и в случая там се гледа много стриктно. В интерес на истина, така че такова драстично повишение не може да има в разпределителните услуги. Добре, това е от сега, а в бъдеще? В бъдеще не мога да говоря в бъдеще, но мисля, че както знаете, българските управляващи най-много се страхуват от енергийните протести. Така че не мисля, че ще се допусне. Добре, да. Цената на тока най-вероятно ще продължи да се увеличава, но вие твърдите, че поне няма да е драстично. Твърдя, че ще е плавно и твърдя, че в следващата година и половина българските граждани няма да го почувстват, защото ще имат буфер, ще ги пази фонд сигурност на енергийната система. Но от 26-та година, ако на българските граждани не бъде обяснено, че трябва да се обединяват в енергийни общности, не се премине към всичките технически изисквания да отговарят на този пазар. Тоест, какво имам предвид? В закона за енергетиката се казва, че всеки един от нас може в реално време да следи електромера си на онлайн платформа, както са мегабайтите на телефона ви, но КЕВР не го изпълнява, не изпълнява закона за енергетиката. Така че тези нещата, либерализацията не е страшна. Страшна е, когато я правят номенклатурчици и чисти лобисти. Това е страшно. Тъй, как да обясним на драгите зрители и потребители на електрическа енергия, парадоксът с отрицателните цени. Ето сега започна още от март месец, април месец. От време на време се появяват отрицателни цени на електрическата енергия, вече включително и в България. Първо да кажем какво е отрицателната цена. Отрицателната цена е, че ви плащат за да ползвате енергия. Това се получава, защото... Това естествено не е на битовия пазар, но... Това не е на битовия пазар, трябва да се случи и там. Затова казвам, че средствата за техническо измерване трябва да преминат в този режим, който е отразява реалното потребяване по часове, а не да се засича един път в месец, за да можете вие, когато видите, че борсата е отрицателна цена, вместо да плащате за електрическата енергия, да си пуснете пералнята с отложен старт и да ви платят за това, че вие сте помогнали на системата, косвено сте я балансирали, като сте потребявали електрическа енергия. А това се получава, тези отрицателни цени, заради бума на така наречените зелени, не знам колко са зелени, но зелени мощности, които по-моему те трябва да бъдат допълнителни, не трябва да бъдат отричани, трябва да бъдат интегрирани като спомагателни. Но в България някакси се изкривяват нещата и за изминалата година са инсталирали 2000 мегавата мощности, предимно, да не кажа само от слънце, предстоят още няколко хиляди всяка година, а същевременно в момента балансиращите ни мощности, които могат да бъдат понижавани в страната, са единствено два блока на ТЕЦ Марица Исток 2, които работят и от 1 юли най-вероятно няма да работят. Та в тези моменти, когато енергията се насити, страшно много в мрежата един тип енергия, съответно и нямаш консумация от другата страна, се достига до отрицателна цена. И няма как да изнесеш производители, при кумшиите е подобно. Ами то става паневропейско и всеки, който има съоръжение тип Павец Чаира, джобовете на неговата държава или на неговото дружество ще се пълнят с финикийски знаци. За съжаление, обаче... Ако не е успял междувременно, да си съсипе съоръжението. За съжаление, ние вече 3 години не знаем какво се случва с Павец Чаира. Настоящото ръководство на НЕК продължава да мълчи. Настоящото ръководство... Чакайте, скоро четох, че нещо скоро ще иде да пускат някакъв от блоковете, бил ремонтиран вече. И аз от 21-а и 2-а година скоро чета за някакви неща, но... позволете ми да бъда резервиран към скорошните неща. Въпросът е в крайна сметка това как се отразява на сметките, защото то хубаво, че на моменти има свърхпроизводство, само че в други моменти ще има вероятно недостиг. Съгласете се, че ви ми казвате пералнята отложен старт, но човек не може да се настрои целия живот, така да не говоря, че по това време обикновено хората са на работа, когато има най-много слънчев ток. За това отложения старт. Добре, не е хубаво, да. Като направите едно-две наводнения, вижте колко отложено ще ви се случи. В българските условия. Да. Но
отложен старт на пералнята. Разбирам, но той ходилника се работи, да кажем. Нали, примерно. Па не може да се отложен старт да готвиш сега. Сега още няма кухненски роботи, такива абсолютно автоматични, които ще готвят и така нататък и така. Тоест, както и фирмите. Не може да накараш фирмите да работят само нали, от 10 сутринта до 4 следобед. Някой може и да можеш, но някой не можеш. Затова казвам, че Министерството на енергетиката, в частност министъра на енергетиката, трябва да проведат разяснителна кампания. Трябва да обяснят на хората за енергийните общности. Трябва да се направят, ако щете, виждате бума на електромобилите. Трябва да се мисли как чрез електромобили да се балансира тази система. Тоест, вие като получите SMS на телефона си, че енергията ви за зареждане в момента ще бъде 5 пъти по-евтина, отколкото номинално като я зареждате, да има буферни паркинзи, които да спомагат на системата, да дигаме консумацията. Така че трябва да се... Живееме в дигитален свят. Съгласете се, че нещата не са както бяха преди 20, преди 30 години. Всичко се развива. Това е изграждане на огромна инфраструктура, включително тази за електромобилите, която ми говорите, която по принцип... Нещо, което по принцип става... Не може да стане светкавично. И когато нещата се решават по пътя на пазарната логика, но все пак с добри закони, които позволяват реалната конкуренция, наистина пазара сам го прави това нещо. С течение на годините усъвършенства, ще направи и зарядните станции и всичко. Но ще стане за няколко години. То не може да стане от днеска за утре. Точно това казвам, че точно в този аспект, законотворческия и въобще нормоприлагащия, тук сме закъснели. И ако все още считам, че не сме безвъзвратно закъснели, защото остават 2 години за битовите потребители, но ако не се почне да се работи сега, съмнявам се в интерес на истина, че се почне наистина, кашите ще бъдат много сериозни. Гледах едно публично обсъждане в КЕВР с ваше участие. Ставаше дума за балансиращата енергия. И там някакви цени. Аз доколкото, простете ме, не съм енергетик и не разбирам, но доколкото разбирам, май ще трябва да плащаме на фотоволтаиците за това, че балансират системата. Те същите, които свърх произвеждат. Вече плащаме, да. Вече плащаме. Добре, каква е тая черна дупка балансираща енергия? Всъщност, кой как балансира? Значи те произвеждат само когато има слънце. Точно така. И какво балансират? В момента ще им се плаща. Това е едно замаскирано субсидиране на фотоволтаиците през балансираща енергия. Тоест, когато трябва да спрат, понеже прекалено много вместо енергия. Вместо да е отрицателна цената и да спрат, ще има едно надаване. Уж, че не трябва да работят и за всяко мегават, всеки мегават час произведен потенциален, те ще взимат пари. А ако го продадат на пазара, ще трябва да плащат пари, че са го продали. Така че на вчерашното обществено обсъждане касаеше поредното отваряне на правилата за балансиране, което предишното беше преди 3 месеца. И за разлика от Италианската комисия за енергийно и водно регулиране, която тропна по масата и извади от неработещите проекти, на неработещия проект Пикасо, италианската държава, защото италианските потребители почнаха да плащат страшно много за балансираща енергия, нашия КЕВР няма тази смелост да направи това и ни бута, образно казано, ни качва в един самолет, който по думите на представител на електроенергийния системен оператор, не знаят как работи. Т.е. качват ни на самолет, който не знаем дали като излети ще може да кацне, дали може да се управлява вътре, защото в момента електроенергийния системен оператор е в тестови режим с тази паневропейска система за балансиране. И когато аз вчера най-нормално попитах какви са ви резултатите за 6-месечната работа, отговора беше, ние само обменяме данни, не можем да ви дадем цени. Аз казах, не ни давайте цени, кажете ни резултати. И отговор, знаете ли какъв беше? Добри са резултатите. Това беше отговора на представител на електроенергийния системен оператор. Така че балансираща енергия, тя е една стара болка, която е замаскирана. Се замаскират големи приходи на големи играчи в енергетиката. Да се надяваме, че ще доживеем времето, в което ще имаме политическа воля нещата да се случват прозрачно и на конкурентен принцип. Искате ли да опитам, а вие ще ме поправите, ако сгреша, да преведа това, което вие казахте, на още по-прост ежедневен език. Значи има едни хубави хора, бизнесмени, които са инвестирали в
в строителството на големи фотоволтаични паркове. Да са живи и здрави. Условията са били такива, законите са били, дали са им възможности и така нататък. В момента обаче, в който, и това не е само в България, това е по Европата, се случва и на други места. В момента обаче, в който се получава вече този това дебалансиране, то не е парадокс, то беше ясно, че ще се получи дебалансиране на енергийните системи, изведнъж се оказа, че тези бизнесмени, които са инвестирали хикс пари, някои от тях с кредити и така нататък, няма как да си върнат, не само да изядат на печалба, няма как да си върнат инвестициите. Поради простата причина, че една немалка част от времето техните инсталации фотоволтаични ще трябва да работят на загуба. Тоест, те ако произвеждат, ще губят. И са измислили, нали, тая врътка балансиране, която какво означава? Че обществото. Че ние ги спираме, те няма да работят, но те ще продължат да получават парите си. За тях сигурно изглежда адски справедливо, защото в крайна сметка са инвестирали по законите и принципите и там условията, които държавите са им поставили. Съответно, Европейския съюз, Германия, България и така нататък. Само, че пак ние плащаме. Напълно сте прав. Правилно ли го обясним? Напълно сте прав и аз ще го кажа още по-просто. Ако до момента от 100 лева на мегаватт час електрическа енергия балансирането струва 5 лева, съвсем скоро време то ще стане 15 лева. Ще стане 3 пъти по-скъпо. Тоест, крайната цена на електрическата енергия ще стане 110 или повишаване с 10%. Това касае българския бизнес и вчера получих от мой колега едно предложение, който каза, освен на всичките контрагенти фирми, с които работиме и фактурираме електрическа енергия, на отделен ред да им покажем колко струва балансиращата енергия, да се извади самата стойност на балансиращата енергия. И думите му бяха, когато отидат на жълтите павета на ощетените български граждани на Дундуков, нека тогава, тъй като Комисията за енергийно и водно регулиране на ТЕП не ти обясни, нека да обяснят на протестиращите отвън. Това му бяха думите. Да. А иначе зелената енергия е нещо много хубаво, но винаги се появява този голям проблем с балансирането. Той е за вятърната енергия. Подобен проблем в Германия, Северна Германия, там Дания, Южна Швеция, вероятно няма този проблем, защото там, доколкото знам, има постоянен вятър. Разбрах от един мой гост, че примерно в Каспийско море, в някакъв район около Азербайджан, също заради самите географски особености. Има постоянно вятър, той не спира. Някога по-силен, някога по-слаб. Тоест перките се въртят. Само че при нас не е така. Не забравяйте, че тези държави са много силно индустриални държави. При тях има и производство. Тоест тази енергия има къде да отиде. А България, може би в момента, ако отворите картата, ще видите, че има 3500 мегаватта товар, т.е. консумация в държавата, от които, може би, 700-800 мегаватта са бит. Останалото е индустрия. Така че при тях да не ги мислиме тези държави. Те имат производство, имат къде да я наместят, грубо казано, тази енергия. Аз, господин Самандов, за производството им не забравям. Аз, както и не пропускам да прочета дитирамбите на различни зелени другари, как ето в Германия тока цената отрицателна и прочее, след което чета в същото издание, но не на зелен другар, грубата шаечна правда. Еди коя си индустрия отново избяга от Германия поради високи цени на енергията при отрицателни цени уж на тока. И се премести в Съединените щати, забележете. Не, вече не в Китай. Чак в щатите бягат хората, но това е друга тема, май, голяма. Благодаря ви за това участие. Георги Самандов, енергиен експерт, бивш заместник министър на енергетиката, беше моя гост.